Грешката му вече е факт, Марселиньо отне. Това е чудесен шанс за Лудогорец. Вандерсон, изстрел на Вандерсон, страни от целта. Грешката в средата на терена, ето тук при изнасянето на топката от Павел Виданов. Марселиньо отне, комбинира с Вандерсон, който опита да продължи головата си. Много силен, добре насочен изстрел. То се обърна Марселиньо, Кафу, отново търси Кирил Котев, Джонатан Кафу в наказателното поле, изстрел на Джонатан Кафу, 1-0 за Лудогорец. Вторият случай, в който Джонатан Кафу бе оставен да се надиграва 1-1 с Кирил Котев, този път бразилецът нямаше никакви проблеми. 34-та минута Лудогорец повежда в резултата. Брилянтна атака на Лудогореца, започва от пространството, което получи Светослав Дяков. Начинът, по който Марселиньо се обърна с две подавания, бе елиминирана отбраната на Локомотив Пловдив, за да бъде изведен на Джонатан Кафу.